Най-очакваната агроконференция на Асоциацията на земеделските производители в България се завръща след 2-годишна пауза с богата програма и широк дебат по актуални теми и наболели въпроси от земеделския живот в страната и Европа. Деветото издание на форума ще се проведе под мотото «Земеделие за поколенията в нова реалност». През годините националната среща се превърна в най-значимото събитие, което в началото на всяка календарна година организирахме и давахме възможност на това събитие да се срещне държавната администрация, да се срещне ръководството на Министерството на земеделието, ръководството на Държавен фонд земеделие, представители на Европейската комисия и европейските структури, които носят отговорност за развитието на нашия отрасъл, заедно с българските фермери на едно място да се срещнат и да коментират актуални теми, които касаят развитието на земеделието. Специален акцент ще бъде поставен върху проблемите, свързани с зърнените пазари, продоволствената сигурност и ефекта на кризите от последните 3 години. Ще бъдат обсъдени и прогнозни сценарии за българското земеделие до 2027 година. Сектор има много голямо напрежение, защото една голяма част от земеделските производители са задържали своето зърно, очаквайки едно по-добро развитие, а за сега това добро развитие все още не сме го видяли. Ще си говорим за новостите в общата селскостопанска политика, новите изисквания, които касават земеделските производители, на които те трябва да отговорят. Имам предвид зелените изисквания, въглеродните сертификати и въглеродното земеделие, новите възможности за подпомагане по програмата за развитие на селските райони, новите възможности за подпомагане по СЕП в кампанията за тази година. Основно внимание ще бъде обърнато на кампания «Директни плащания 2023» и на инвестиционните мерки. Има много неясноти относно кампанията за подпомагане и се надявам на това събитие да се даде едно по-широко разяснение. Специален панел, посветен на перспективите и предизвикателствата пред свиневъдството и птицевъдството у нас, ще се проведе през втория конферентен ден. Ще се дебатират теми като епизоотичната обстановка по отношение на АЧС и птичия грип, смущения на националния пазар, нова схема за хуманно отношение към животните и новите европейски изисквания. Начало на събитието ще даде министър Явор Гечев. Презентация за измененията в нормативната уредба на Европейския съюз за нетно намаляване на емисиите на парникови газове с най-малко 55% до 2030 година ще изнесе Атидже Алиева Вели, член на Комисията по земеделие на Европейския парламент. Ще бъдат представени новите възможности за добавяне на стойност към земеделското производство, като въглеродни сертификати, методи за изваляване и агроволтаици. Поканили сме и експерти, специалисти от Франция, които се занимават с търговия с въглеродни сертификати и въглеродно земеделие. Това са нови изисквания, които Европейската комисия налага във връзка с новите зелени изисквания и в България почти няма информация за тези възможности. Разработвайки програмата, сме търсили и сме обсъдили теми, които са най-актуални към момента и които ще донесат най-добра информация за земеделските производители, ще бъдат в полза, за да могат земеделските производители да влезат в новия програмен период по-подготвени на повечето от въпросите, които в момента ги вълнуват и ги притесняват, да получат отговори и всъщност да имат една ясна представа в това какво ги очаква. С бизнес презентации ще се включат някои от най-големите агрокомпании в България. Авторитетният форум ще се състои на 15 и 16 февруари на нова локация в Казанлъшки минерални бани.